Добро утро, Бургас! Започва сутрешния блок на телевизия канал 0 в четвъртък, 19 януари е днес, а навън времето е опасно. Вятърът е ураганен с поривите си, а на места дори и постоянно. В много области в страната е обявен червен код за опасни метеорологични явления. Сред тях не е Бургас, но в област Монтана, Враца, Ловеч, Габрово и Велико Търново е обявен червен код за опасен вятър, а във Враца дори училищата ще останат затворени. В Бургас вятъра също е неприятен, също е много силен, така че подгответе се, подходящо облечени. Температурите иначе остават високи, остава топло. Оранжев код за опасно време има в Видин, в София, Търговище, Разград, Хасково и Кърджали. В останалите области на страната е в сила жълт код, значи можем да смятаме, че и в Бургас имаме жълт код за предупреждение за опасен потенциално вятър. Необичайно затопляне, в сряда най-тежкото предупреждение, червения код остава голяма опасност, прогнозират се екстремни метеорологични явления с значителен териториален обхват, се казва в справка на Националния институт по метеорология и хидрология. Има висок риск от големи щети върху инфраструктурата и околната среда. Съществува повишена вероятност и за човешки жертви. Това е посочено за червения код, който, пак казвам, за Бургас не е обявен. В петък валежите ще обхванат страната на повече места и повече по количество ще бъдат в Западна и Южна България. Възможни са и грамотевици. През нощта срещу събота с обръщане на вятъра от запад-северозапад температурите ще се понижат. След краткотрайно разкъсване и намаление на облачността от югозапад, тя отново бързо ще се увеличи. На места ще има валежи. Такава е прогнозата за времето. Тази сутрин на студиото ще ви поканим на театър след така доста дълго прекъсване, след големите празници, Коледа, Нова година, дългите почивни дни. Театрите и оперите също излязоха в отпуска. Имаше период, в който нямахме толкова наситени културни събития. Сега обаче отново започват постановките. По тази тема в студиото ще бъде Маруся Русева. Имаме преглед на печата, а малко по-късно и Есмера Ибрям с по-важното и любопитното от света на спорта. Сега започвам с новините. Изслушват Национална агенция по приходите за даренията на партиите. Председателят на Сметната палата и изпълнителният директор на НАП ще бъдат изслушани относно даренията на политическите партии. Темата стана актуална след като започна разследването на фирмата за криптовалути Nexo. Скандалът предизвика сериозно напрежение в пленарната зала, където се размениха обвинения в финансиране на политически формации от страна на криптобанката. С пост във Фейсбук от Да България съобщиха, че 15 служители са направили дарения за партията през 2022 година. Общата сума е около 400 000 лева. От партията подчертаха, че всички дарения са публични и са били декларирани. Започнаха вече първите ранни записвания за новия летен туристически сезон, но те са по-малко от миналата година. Това посочи хотелиерът Стойка Терзиева, член на Съюза на хотелиерите в Слънчев бряг. През последните години ранните записвания са с постоянна тенденция към намаляване и тази година също ще разчитаме явно на по-късните записвания и в последния момент, посочи Стойка Терзиева. В последните години виждаме, че записванията са късни, а ранни записвания има много малко, за да може тенденцията да се определи рано. Така че отново ще се надяваме на късни записвания. Но тенденцията, която върви от миналия сезон, е повишаване на броя на британските туристи и може би в същите нива е малко по-висок броя на полските туристи. Това са основните два пазара, с които ще работим. Основни големи пазари, с които ще работим. Да, малките европейски ги има. Да, проблема на немския пазар се задълбочава по отношение на България.
може би се развива по отношение на другите съседни пазари, съседни страни. Може би има и други дълбоки причини, които са предмет на друг разговор и на друг анализ. Но основно това ще бъде пазара, ще разчитаме отново на българския, ще разчитаме отново на румънския, на съседите, които могат много лесно да стигнат до нашите курорти. Съюзът на хотелиерите изпрати писмо до Министерство на туризма с конкретни предложения, които не изискват законови промени и могат лесно да бъдат осъществени от правителството. Идеята е да бъде улеснен достъпа на квалифицирани кадри, да бъде подпомогнат бизнеса в разходите за горива и електричество и други облекчения. Националният съвет на БСП даде мандат на партийното ръководство да започне разговори с всички парламентарни и представени партии в опит да се състави редовно правителство. Това съобщи лидерът Корнелия Нинова. Първата стъпка ще бъде покана към лидерите за обща среща, на която ще бъдат поставени 5 въпроса. Има ли политическа воля и желание за съставяне на кабинет? Какви задачи да се възложат на правителството и с какъв срок да бъде то? Политическо, експертно или смесено, както и какъв да бъде форматът за вземане на решения в една по-сложна конфигурация. Ще се види дали има желание или просто се демонстрира такова, за да се прехвърли отговорността за предсрочните избори на един или друг, коментира още Корнелия Нинова. Ако имаме различия и не можем да се съберем, ще го обявим. Тя посочи, че БСП няма да бави старта на преговорния процес и ще започне още в следващите дни. Лидерът на левицата не изключи, освен лидерска среща, тя да отговори на желанието на някои партии само за двустранни срещи. До 16 февруари вече отворен приема на проектни предложения по първата сесия на Общинския фонд култура за 2023 година в Бургас. Допустими участници са бургаски културни организации, юридически лица и творци, упражняващи свободни професии в сферата на културата. Творците могат да подават своите проекти онлайн, като финансови средства ще се предоставят след конкурс, проведен по реда и при условията на правилника на фонда. Кандидатите по направление 1 могат да са от друго населено място, при условие, че при осъществяването на проекта включат творци, развиващи културна дейност на територията на община Бургас, или проектът се реализира изцяло или частично на територията на общината. В първата сесия се кандидатства последните направления. Направление 1 – нови фестивали и други културни събития. Направление 4 – финансиране и издаването на книги на бургаски автори. И направление 5 – подпомагане за снемането на филми, игрални и документални и ТВ и уеб сериали на територията на община Бургас. Както и направление 6 – мобилност. 2250 деца и ученици от Украина са записани в български училища и в групи за предучилищно образование в детски градини към месец ноември 2022 година. Данните съобщиха заместник-министърът на образованието и науката доктор Мария Гайдарова по време на срещата с представителя на Върховния комисариат на ООН за бежанците в България, госпожа Седа Куджудзу. По данни на ведомството към месец ноември тази година, в групи за предучилищно образование в детските градини и в училищата са записани 512 деца, а в училищата 1738 ученици от Украина. Всички те се обучават в 220 детски градини и 431 училища. Заместник-министър Гайдарова подчерта, че за всички тези деца и ученици осигурено допълнително обучение по български език, като чужд, за което МОН е разработил специално учебно помагало, както и допълнително обучение по останалите учебни предмети за преодоляване на образователни затруднения. В училища в област Бургас към месец ноември тази година са записани 438 ученици от Украина, а в групи за предучилищно образование 133 деца от Украина, получили временна закрила. В областта са обхванати общо 571 деца. Това е над една четвърт спрямо числото за цяла България. И една новина от модния свят. Дрес-кода на тази годишната Met Gala ще бъде посветен на Карл Лагерфелд.
Звезди, инфлуенсери, модни фигури, присъстващи на Мет Гала тази година, ще почетат покойния дизайнер Карл Лагерфелд. Това е най-престижното модно събитие в света, което събира стотици популярни личности, които задължително са облечени в дизайнерски туалети по предварително зададен дрес-код. Балът е благотворителен и всяка година набира средства за Института за костюми на Музея на изкуството Метрополитън в Нью-Йорк. Организиран от модната библия, списание Волк и неговия главен редактор Анна Уинтур. Роденият в Германия Карл Лагерфелд е смятан за един от най-добрите дизайнери на нашето време. Той е работил десетилетия едновременно като творчески директор на много модни къщи, включително Шанел, Фенди и Клое, в допълнение към управлението на едноимения си международен моден лейбъл. Лагерфелд почина през 2019 година на 85 години. Институтът за костюми ще покаже изложбата Карл Лагерфелд «Линия на красотата», в която ще бъдат изложени около 150 от неговите модни шедьоври. Това е от новините. След малко продължаваме с прегледа на печата, веднага след което ще направим преглед на хубавите спектакли и постановки, които предстоят в Бургас. Заедно с Маруся Русева, останете с нас. Добро утро, Бургас продължава с по-интересното от темите от печата. Днес имаме 24 часа, както знаете, всеки ден с различен ежедневник, за да имаме по-добра представа от вестниците, които излизат. 24 часа е с водещо заглавие «България спасила Украина с оръжие и дизел за 2 милиарда лева». Оказва се, че ние пак сме спасили някого. През 2022 година се е случило това. Пак ще правим изстрели за град за първи път от 1988 година. Петков измислил сложна схема с посредници, за да угоди на Нинова да не изнесем нито един патрон пряко. Петков, разбира се, за Кирил Петков става въпрос и за така управлението по тяхно време, когато те бяха начело на страната. Знаем, че нямаше такова решение за изнасене на оръжие от страната, но всички знаехме като публична тайна, че чрез препродажби, чрез други страни, по някакъв начин до Украина стигат наши оръжия. И пак ще правим изстрели за град. На втора и на трета страница е темата, в която може да разберем как и хеликоптерът, убил вътрешния министър на Украина, е забранен в Европа заради дефекти. Трима близки до Зеленски загинаха в катастрофата, а 12 деца са ранени. Останки от хеликоптера разбил се в сградата на детската градина в предградие на столицата Киев. Наистина много, много трагичен случай. Темата с Украина присъства тук на цялата вътрешна втора и трета страница с още акценти. 40% от украинския дизел са дошли от Лукойл в България. Нинова не отстъпва и един патрон за Украина няма, а за 60 други държави. Така се е случвало всичко. Руснаци у нас пратиха 4 пикапа за украинската армия. Руснаци. И други акценти за това как се е случвало и как са стигали тези военни помощи до Украина. Още теми от първа страница. Една от най-важните за нас момента, именно ураганния вятър. Днес ще духа повече, категорично уведомява 24 часа. И към снимката виждаме едно дърво, което е паднало върху автомобил на булевард Цариградско шосе в София. София беше един от градовете, които най-много пострадаха до този момент от ураганните ветрове, защото, казвам до този момент, защото за днес червения код е обявен за други области, дори във Враца е обявен неучебен ден, учениците няма да ходят на училище. 240 сигнала за силния вятър във Враца прекъсна мрежата на тролеите. Директорът на Главна дирекция пожарна безопасност и защита на населението в едно интервю. Можете да го намерите на 6-та и 7-ма страница. А на следващата, 8-ма страница, можете да се срещнете по-отблизо с младши инспектор Алек
Каленски. Това е младият мъж, който събра симпатиите ни, след като отказа 10 000 евро подкуп от другиран сириец, водач. 10 000 евро подкуп, златен часовник, такива атрактивни предложения направил сириеца, за да бъде освободен, след като бил арестуван от младия полицай, но той по никакъв начин не е проявил алчност и е останал верен и достоен в професията си. Адмирации за симпатичния полицай. Отгръщам на вътрешните страници, за да видим някои от анализите на вестник 24 часа. 200 от най-богатите в света призоваха да ги облагат с данъци, представете си. 1,7 милиарда долара може да се събират годишно, 2 милиарда души ще се измъкнат от бедността. И за това обаче държавите не се сещат, а самите богати хора са призовали да ги облагат с данъци, което е наистина един абсурд, един парадокс. 2/3 от състоянието, натрупано по време на пандемията, са постъпили към капитала на най-заможния 1% на планетата. Един от най-богатите хора в света, Илон Мъск, Джеф Безос и Марк Зукърбърг, са изобразени как се присмиват на бедните. И призивът е, както виждате, Tax the Rich, Save America, облагайте богатите и спасете Америка. Над 200 представители на свръхбогатия елит обаче призоваха сами правителствата по света да ги облагат с повече данъци. Целта им е да помогнат на милиарди хора, които се борят с икономическата криза и непосилните разходи на живота. Има и благородни, богати хора на този свят. Вдясно четем: лудите цени унищожават средната класа у нас. Друг интересен анализ, който можете да прочетете: инфлацията в България не се дължи на потреблението и ръста на доходите, не може да се задържи. Капитализмът у нас започва да става феодализъм, е тревожният извод на главен асистент доктор Любослав Костов в неговия анализ. В един много опростен вариант може да се каже, че има само два вида данъци. Първият е този, който обществото може да види, вторият нито може да се види, нито да се оцени предварително. Инфлацията е от втория вид. Тя е най-коварният данък, с който се облага българското общество, при това непропорционално. Удря най-силно тези, които потребяват най-голяма част от дохода си, а именно най-бедните. Това обикновено са хората с ниски и средни възнаграждения. Всъщност инфлацията актуализира равнището на всички цени в икономиката на номинално по-високото ниво, без да се грижи за запазването на покупателната способност на хората. Загубената реална покупателна сила, държавата не е изхарчила близо 2 милиарда лева, предвидени в първоначалните разчети, и още други абсурди можете да прочетете на тази страница, на която има още една любопитна информация, където можете да видите резервният Хари, знаете, така се казва неговата книга, която нашумя, след като излезе съвсем скоро, а именно резерва. Резервният Хари загрява на тъч линията, офанзива или дефанзива е мемуарната книга на принц Хари, се питат все още хората. Прибягвам до спортна терминология, защото тя обяснява най-добре ситуацията. Книгата носи заглавието «Резервен», дума, която идва от стара поговорка в кралските аристократични кръгове и има буквалното значение, че първородният син е наследник, а вторият се счита за резерва. Връщам се на първа страница, всъщност с последната информация, която е посветена на нещо вкусно, а именно троянската луканка и новината как Европейския съюз защити от ментета троянската луканка. Троянската луканка вече е призната от Европейския съюз за запазен специалитет и е защитена от фалшификати. Руслан Мейнов се завръща в сатирата като Луи Дюфинес на страница 18 и Сашо Морфов със спектакъл в Москва.
точно една година след началото на войната, на 17-та страница на 24 часа. Това е от прегледа на печата. Останете с нас. Добро утро, Бургас. Продължава, както вече ви казах, след известно прекъсване, относително, разбира се, на културните събития в Бургас. Сега отново започват спектаклите, отново се връщаме на театър, на концерти и така нататък. А кой друг ще ни покани там, освен Маруся Русева, организатор на културни събития. Здравей, Маруся! Здравей! Започва отново след дългите празници, почивни дни, именни дни. Така знаем, че януари е един такъв месец, в който малко се възстановяваме след цялата еуфория, след всички празници. Така е, и да. И сега отново. Отново първо искам да пожелая на всички вашите зрители да са здрави, много здрави през новата година, да има една щастлива и много успешна година. И така да хранят, да намират начин да хранят душите си, защото за телата е ясно, има разнообразие там в храната, но трябва да има и духовна храна, защото когато душата е нахранена, тя може да преживее всички сгоди и незгоди, които и поднася живота. Всъщност ние започнахме вчера в Несеба новата нетеатрална, а календарна година на Арт Ателие. Гостувахме с урок по български. Принципно представлението беше предвидено да бъде в понеделник в Бургас, но поради обявената Бургас и Царево, но поради обявената грипна ваканция, тъй като бяхме специално по покана на природо-математическа гимназия. Искаха едно представление в кукления театър специално за тях, но тъй като все още бяха в грипна ваканция, с ръководството преценихме, че нищо, че е в извън учебно време, но все пак няма да е окей с театъра и с гимназията. Преценихме, че ще го отложим за всъщност на 1 март се измести представлението. Започнахме с Вазов, продължаваме на 24-ти с театър Искри сезони, който ни гостува. Имаме плакат, който можем да покажем, да. И да кажем за този спектакъл. Романтична комедия от Нил Саймън в главните роли Искра Радева, Георги Кадурин, Марияна Миланова и Теодор Елмазов. Дали една жена може да обича два пъти? И всъщност какво се случва, когато хората общуват само по телефона, не се познават? Ще стане ли, няма ли да стане между тях? Ще разберат всички зрители, които дойдат на 24 януари от 19 часа в културния дом на Нефтохимика. Искра Радева. Много интересни актьори. Интересни актьори, нейните постановки, с които гостува. Обикновено тя идва веднъж в годината или на две години така веднъж, но постановките, с които гостува, винаги са много забавни. И винаги романтични, тъй като тя самата е един много романтичен човек. Знаем, че тя и пее много добре. Има ли песни в спектакъл? Не, няма песни в спектакъла. Тя пее много добре, отделно има специфичен глас. Аз много пъти сме се шегували, че трябва да записва такива касетки, които да пускат в психодиспансерите, защото нейният глас, както и на Силвия Лучева, знаеш, самото звукоизвличане на всеки гласа му носи определена вибрация, но според мен техните гласове наистина не случайно и Силвия мисля, че Искра са печелили неведнъж златен глас на България, така че, но това в кръга на шегата, естествено. И не само, това също е много важно, че има и терапевтичен ефект. Да, терапевтичен ефект. Звука, гласа на актьора може да има и такъв ефект. Отделно през януари на 29-ти отново ще има прожекция на филма «Моралът е доброто». Документалният филм за Кристиян Таков. Ти си била на прожекцията, видяла си, че пълна зала, което мен лично също много ме изненада, защото някакси вкуса и интересите на бургазли в годините много се промениха. Как? Ами, според мен, не към добро. Да. В случая това ми връща
така надеждата, че все пак връща ми вярата, че има надежда всъщност. Но, има надежда, че хората се връщат в залата, но да, какво гледат, какво предпочитат, какво избират? Гледат това, което им се предлага. За съжаление, това, което се предлага, голяма част от това, което се предлага, не е това, което трябва да бъде. Не искам да изпадам в подробности, за да не обидя някой, но ето давам един пример. Вчера в Несеба, тяхната зала е общинска. Имат фантастична зала. Не ме интересува сега някой, ако каже, че правя реклама на Несеба. Имат чудна зала, която е по последен писък на техниката. Модерна зала. Изключително модерна. Бих казала, че може би или е наравно с нашия културен дом, или е една идея даже по. Но те са си я построили без европейски проекти, без европейски пари. Построили са си от тяхния бюджет. Ще кажем да. Тя е изключително богата община. Да. Има много примери в България, които са богати общини, но не правят такива зали. Не насочват средства но, в културата. Но кмета е казал, ясно ми е, че от култура, понеже е културен център, от култура няма как да печелим. Има две помещения на партера, които са дали под наем на банки, които да им помогнат да финансово да си... Тоест, той не очаква от наемите, които, защото ние да играем там, под наем, да. Не очаква от наемите да възвърне, смисъл, ако може да стане някаква част, да, но то е наясно, че няма как само от наеми. Това, за съжаление, при нас не се получава. Общинския съвет, мога така съвсем спокойно да го заявя, не ги интересува, че няма как всяка вечер, когато е заета залата на културния дом на Нефтохимика, всяка вечер да има пълна зала и тези хора, които гостуват, да могат да си покрият всички разходи. Да, някой ще каже ми, тогава не дейте да я наемате. Да, но не може така да мислим. Трябва да има някаква... Всяка вечер има някакво събитие в НХК. Да. Няма хора, за да посетят всички събития, нали, които са. Трябва да има някаква цетка, трябва да има нещо, което... Нали, защото говорихме с управителя в НСЕ, той каза, с какво искаш да дойдеш другия месец, и аз му казвам с концерт, той казва, може с концерт, защото вече имам театър. Тоест той не иска да... Защото казва, аз ако сложа театър през 5 дни, те просто няма да се напълнят и двата. Да, това е един все пак по-малък. Но той го мисли, въпреки че той не е продуцент. Професионалист, да. Не, той е професионалист, защото е музикант и в смисъл, но ето имаме нали, ръководство, което казва, ние сме наясно, че няма как да печелим от култура. Защото по време на локдауните, на пандемията, на рестрикциите, 30% публика, 50%, ние продължихме, всъщност единственият сектор, който плащаше навсякъде, това беше културата, продължихме да плащаме найми. Слава Богу, тогава пък нашата община намали в така драстично, но трябва да се гледа в тази насока, трябва да се научат, че от култура не може да се печели. Да. Просто не може. Както ето сега театъра на Армията, 260 места е залата. Но той е дошъл от София, защото е важно, той не е на загуба в никакъв случай, но важно е тези хора от по-малкия град, не всеки има възможност да дойде до Бургас. Да. Не всички хора, които живеят в Несебър, са... Ние сме научени, че хората, които живеят по Черноморието, са богати. Не всички са богати, защото някой няма да има транспорт, нали? Като свърши в 9 часа представлението, няма обществен транспорт, с който могат да се приберат. И понеже, нали, вече вчера си беше нормално учебно време, просто на ръба. Трябваше да бъдат три представления, Бургас, Царево и Несеба. Остана само в Несеба, поради така щастливо стечение на обстоятелствата. И от Бургас не всеки може да отиде до София на театър. Точно така, така да. Така че и за тук важат тези принципи. И за тук важат тези принципи. На мен е много странно, тъй като има хора, които казват, аз го гледах в София, по-им е важно. Абе, бъди благодарен, че те са се грабнали всички тия и частни продукции, и нали, големи театри. Бъди благодарен, че могат, че идват до Бургас и го представят, защото повечето, особено държавните театри, те пътуват с целия декор.
Те не правят компромис в декора, с големите съндъци, с гардероба, нали, не играят на една маса. Това, което се показва в София, в Пирон, във Военния театър, това се показва и в турнета. Точно така. Независимо дали е малко или голяма залата, но както и да отворихме една така... Разбира се, това да. Са вълнения, които вълнения крайна са, да. Сметка при всеки нов старт, при всяко да. Ново поставяне. Така че началото... тези, които не са успели да се здобият с билети за Моралът е доброто или искат да го гледат пак, билети се подават на каста на НХК. Коя беше датата? 29 януари от 19 часа. На 29 януари от 19 часа. Телефон на Любов спектакъл телефона е на Любов е на 24. На 24 януари. Имаме обаче още нещо хубаво, още на което нещо хубаво, премиера, да покажем хората. На 2 февруари, път. За първи път, българската литература накратко. Значи, що първа, за спектакъл е това? Автор е Иво Сиромахов. Да. Така че може да си известно представиш, име, що да. За спектакъл е. Първа театрална роля на Мария Игнатова. Аз лично много я харесвам като да. Водеща и така много я симпатизирам и съм безкрайно любопитна да видя какво, как ще се справи. И като драматична но, актриса. Всъщност тя в случая ще бъде пак, комедийна пак актриса. Комедийна, но, да. В компанията на така добре познатия ни Ненчо Илчев и един млад актьор, една млада надежда, мога да кажа, която доста успешно заявява своя талант. Той участва в сериали и в други формати. Антуан Петров, режисьор е Златомир Молдовански. Българската литература накратко ще разкаже за така опитите, може би, дали отчаяни или комични или драматични опити на трима учители, всъщност темата актьори играят трима учители, които имат нелеката задача да, така, да прекарат учениците през творчеството на Вазов, Йовков, Елин Пелин, как ще го направят, нали, съобразено с техните мисли и чувства да. И съвременни да, виждания. Виждания, как ще го направят, ще разберат така зрителите, които дойдат на 2 февруари. Избрали сме емблематичен ден. Да, много емблематичен. На 2 февруари един куп неща се празнуват. Да. Да, да кажем, празник. Че празнуваме Петлов ден. Да. Примерно да кажем, можем всеки да може си да празнува. Да. Но празник. Мисля, че с една така забавна забавна постановка можем така, да отпразнуваме подходящо всеки вид празник, който си кажем, точно че ще празнуваме така. На 2 да февруари. Нека да видим първо клипчето, да видим, което, да. Което представя лично Мария Игнатова за спектакъла Българската литература накратко. Здравейте! Българската литература накратко тръгва из страната през новата година. На 17 януари сме в Добрич, на 18 януари сме във Варна, на 29 януари в Пловдив. Аз не знам кога къде сме. На 2 февруари сме в Бургас, на 4 февруари сме в София, на 9 февруари сме в Перник и на 21 февруари сме в Габрово. Ние ви очакваме! Очаквайте ни! И вие! Българската литература накратко. Да. Видяхме така една интересна заявка. Така че премиера за първи път в Бургас на 2 февруари на тази култова дата. Заповядайте. От 19 да. Часа. От 19 разбира часа се. В културен дом на Нефтихимика. Билетите се подават на каста на НХК. Аз моята каса я местя зимата в НХК, защото смятам, че колегите остават долу на часовника, но аз смятам, да. Че когато едно събитие в културния дом на Нефтихимика, по-добре, при положение, там. Че има толкова хубава каса, да. С много работни места, топличко е, с всички условия, трябва да сме там. Просто часовника беше е вариант за лятото, тъй като е много възлово място и жителите и гости на града, нали, там е, обособихме като каса по-скоро за летния театър, защото нашия летен театър, нали, в Морската градина не е така достъпен. Смисъл, ако се с кола, трябва да се чуеш къде да паркираш, пък да влезеш. Затова каста на часовника, моята е местя зимата в Нехика, където ми е много по-добре.
Маруси, нека да споменем и премиерата на Бургаския драматичен театър, за да не ни обвинят, че ги пренебрегваме. В никакъв случай, аз това щях да кажа, те днеска имат премиера, да им пожелаем на добър час. Нова роля за Тони Димитрова, много, много забавен плакат, много така с готина ирония. Тони е човек, който притежава самоирония. Да. Така че аз се радвам, че тя успя да се една детска мечта, нали, която има, успя да се впише в нашия театър и те пък нали, Борислав Чакринов и я кани за поредна роля, мисля, че трета или четвърта. Да, доколкото, да, мисля, че тя разви... много умело е вплита в репертуара. Вплита е в репертуара, отделно тя разви така доста близки приятелства с актьорите, чувства са, те пък и приеха добре, така че да им пожелаем днес на добър час. С тяхната премиера. Театър Адриана Бодевска е премиерата от 19 часа. Заповядайте. Нашия театър също ни поднася интересни спектакли, които не трябва да пропускаме, трябва да подкрепяме бургаската местната култура. В никакъв случай, да. Така е. Как виждаш, Маруся, така сезона по-нататък? Ще има ли активизиране? Ще има ли повече спектакли, концерти, очертават се концерти, даже в аванс мога да кажа, тъй като вече се продават и за там билетите. Племенска филхармония, заедно с Хилда Казасян и нейната банда, ако мога така да ги нарека, фантастични музиканти, както тя обича да казва, идват на 23 февруари в НХК за едно зимно представяне на световното кино в музиката. Концерт, който беше лятото на Летния театър, на който пък бургазли, част от бургазли, които работят активно през лятото, не успяха да гледат. Има хора, които ще го гледат и за втори път. Да, повече за туристи тогава, а сега да, за бургазли. Сега специално и най-важното, това им е първия концерт за годината. Решиха да започнат от Бургас. Искрено се надявам да имаме пълна зала, защото пък другото, което е, че ще бъде заснет този концерт. Пак така решиха, поради това, че залата е много така, на много високо ниво и с хубава обстановка, решиха да запишат именно концерта в Бургас. Така че зрителите, които ще дойдат на 23 февруари, ще бъдат участници в един филм, може да каже, филм, който може... ще бъде показван после по различни телевизии. Най-вероятно, да. Лятото се очертава почти, всъщност не почти, няма дати вече свободни за Летния театър. Лятото се очертава доста интересно. Ще има всякакъв тип концерти, ще има много нови неща. Племенска филхармония ще гостува с два нови проекта. Единият с диригент Йордан Камджалов, а другия много известен диригент, който така за моя най-голяма радост ще се случи това събитие в Бургас. Тъй като през изминалите години... Той имам, май не е гостувал досега. Не е гостувал, досега. Пък има доста имам запитвания. Е популярен вече, да. И ще гостуват и с един проект с музиката на Абба. Главни действащи лица, Милица Гладнишка и Люси Дяковска. Е, чудесно. Ще има театрални постановки, потвърдена е датата за грамофонът на Виктор Калев. Той продължава да се върти. Той продължава да се върти. Тъй като с нестихваща любов. С нестихваща любов има хора, които го гледат вече за по 4, 5, 7, 8, 10 пъти. Пак ще дойдат да го гледат. Както казват те, когато мине малко време, изпитваме нужда пак да го гледаме, защото потапяйки се в неговия свят, ти се потапяш до някаква степен и в своя. Така че никога не е... Как много нали, мои така познати и приятели казват, когато и да го гледам, никога не ми е излишно. Да, никога не мръзва. Ще има и премиери театрални, но много, пак казах, много концерти, ще дойдат фундацията, пак ще дойде, ще има фолклорни концерти и много интересни неща. Ще има вечните песни на България, сигнал ще дойдат, общо взето ще има нали, отделно и колегите също, които организират, това е само, аз казвам, само моята програма, но доколкото виждам програмата на Летния театър, това, което нали, са запазени като дати, ще бъде много интересно лято, само да има публика.
Само да има публика, да. Разбира артисти се, пожелавам. Музиканти да ще има, важното е да има публика, така че апелирам към хората, които естествено няма как всеки ден да ходиш някъде, да. Но да речем веднъж в седмицата не е много, да. Защото друг вид храна е, друго усещане, просто съвсем по друг начин. Аз имам усещането, че все пак бургазли така избират наистина своите спектакли, намират своите спектакли и ходят. Да. Ходят, пълнят залите, така че това ти пожелавам и на теб за новата година. Много публика, много бургазли, много гости Дай на Боже. Града да намират своето културно събитие, да намират своя спектакъл и да пълнят залите на всичко, което много се случва. Много ти благодаря. Само искам да добавя, тъй като ги забравихме, музикалното училище, да. Класа по актьорско майсторство. Класовете всъщност да. Са различните. Четох за много интересен концерт. Те имат, концерт. Да, Чехов представят, не, всъщност представят Чехов в НХК на 25-ти. Може би, не знам дали ще дойдат тук, но ето използвам момента да поканя за първи път на професионална сцена, на такава голяма сцена в НХК. Доколкото знам, идеята е възникнала миналата година по време на гостуването на Яна Борисова. Те са били на срещата mm-hmm. по повод тогава фестивала. И даже, и, не знам, възникнало е да покажат на голяма сцена. И една много малка скоба отварям. Сега в петък и в събота в Модерен театър, тъй като и там започнахме с Пощенска кутия за приказки миналата събота и с концерт, джаз-концерт. Гери Торийски има нов албум, но сега в петък и събота ще има пак музика на живо. В петък ще бъдат едни бургаски рапъри, имат и гост музикант, а в събота ще бъдат едни млади бургаски музиканти, които свият различни стилове, правят кавари на различни стилове. Бяха през декември, много добре се прие, харесаха ги хората много, забавляваха се, така че могат да заповядат вашите зрители. А другата събота Краси Недялко ще раздаде награди за мода, стил и шоу бизнес пак в Модерен театър. Да, то вече стана едно традиционно събитие за Бургас. Стана традиционно събитие и аз се радвам, че пък и Модерен театър вече така навлезе в новата място, година с да. Ново събитие. Ще има много интересни събития, така че всички ваши зрители могат да следят страницата на Артили, на Театър Смаруся и Модерен театър. Точно така и винаги всеки може да открие нещо за себе си. Да. Радвам се, че в крайна сметка спомена и тези събития, за да имаме избор. Да, имаме. Да има избор. Има точно къде. Така. Добре, Маруся, още веднъж на добър час през новата година, да бъде много успешна, дай Боже. Пълна с хубави събития и с много публика. Аз искам да ти благодаря за поредна година и за пореден път за твоята подкрепа, за отношението, което имаш към мене вече толкова години. Знаеш, ние се запознахме съвсем случайно в хотел България тогава, като си размених, като ти казах с какво се занимавам и ти откликна. На мен ми е много важно това. Никога не съм го приемала за даденост, защото в този все по-бързо развиващ и динамичен свят трябва да се стараем да стигаме до хората по всички възможни канали. Знам, че вашето предаване се гледа, тъй като единствения сутрешен блок, който бургаски. Си е чисто бургаски. Да? Така че искам да ти благодаря и да ти пожелая и на тебе да имаш една много хубава година. И в личен, и в професионален план, само хубави гости, да имаш така позитивни хора и хубави хора. Хубави хора да има около нас, това да си пожелаем, Маруся. И аз ти благодаря, много е важно, наистина в момента, в който тръгваш, потегляш. Аз си спомням колко беше ти едновременно ентусиазирана, емоционална и в същото време притеснена, защото тръгваше към нещо съвсем ново. Абсолютно, в живота си. Да. Много е важно тогава да ти подадат ръка, да получиш подкрепа. Още веднъж успешна година, а ние продължаваме с по-любопитното и интересното от света на спорта. Есмера Ибрям ще бъде тук след малко.
Добро утро, Бургас! Продължава с по-любопитното, интересното от света на спорта. Здравей, казвам на Есмерай Ибрям. Здравейте! Есмерай, започваме с баскетбол, но за съжаление с загуба. Бургаският Черноморец загуби от Левски в София. Да, тимът на Левски постигна втора победа на Черноморец през настоящия сезон, като сините надиграха Черноморец 80-70 в добро 16-ти кръг в столичната зала Триадица. Така възпитаниците на Димитър Ангелов отново се наложиха на своя съперник, след като спечелиха и ответния матч в Бургас с идентичен резултат 81-70 в зала Бойчо Брънзов през ноември. По този начин столичани се поздравява с деветата си победа тази година с баланс от 9 успеха и 5 поражения. На трето място, докато Акулите са на седма позиция с актив от 6 победи и 9 загуби. Въпреки че без един от своите лидери, Алан Арнет, отборът на Левски бързо пое контрол върху събитията на терена и до край така и не даде възможност на Черноморец да постигнат победата, така че те се поздравиха заслужено с успеха, като Николай Михайлов завърши с дабл-дабл от 17 точки, 11 борби. За Левски Златин Георгиев се разписа с 13 точки и 7 борби, Асен Великов прибави 12, а пък за Бургазли Макоел Моен се отличи с 21 точки, 8 борби, Джордан Тъкър допринесе с 18 и 8 борби, Симеон Липичев и Николай Титков караха по 10, а лидерите на Бургазли и капитана Георги Боянов и Монистото обаче бяха удържани до общо 11 точки при стрелба 5-25, така че явно не е бил техния ден или пък опазването им се е получило успешно, но пък дано следващия матч Черноморец да победят. Дано. А сега поглеждаме към футболния Черноморец, който продължава с модернизацията, извършва се модернизация на клубната база в Долно Езерово. Да, Бургазли започнаха изграждането на нов терен, който ще е с естествена трева. И ето и какво написаха от клуба. Ръководството на Черноморец продължава с пълни сили модернизирането на базата в Долно Езерово. Ето ние и виждаме. Имаме удоволствието да ви съобщим, че вече започна изграждането на нов терен с естествена трева. Той ще бъде с размери 70x30 метра и ще бъде използван основно за тренировъчния процес на акулите. Същевременно продължава и реновирането на централния терен, на който се провеждат официалните домакински мачове на отбора. По него са извършени множество ремонтни дейности, за да може да бъде в отлично състояние при подновяването на първенството. В следващите дни се надяваме да можем да ви съобщим още една прекрасна новина, свързана с базата ни. Това добавиха те, така че ще видим какво, като свършат ремонтните дейности и ние ще видим какво се е случило. Нека да има добри новини за базата, за да има след това и футболни добри новини. А сега към един случай, в който се налага съдиите да обясняват действията си и решенията си пред запалянковците. За какво става дума? Съдиите ще обясняват решенията на видеоасистента реферити ВАР на запалянковците на стадиона и на телевизионната публика. Новият 12-месечен експеримент ще започне по време на световното клубно първенство в Марокко през следващия месец. Това съобщиха от ФИФА. Ще има изпитания при което през следващите 12 месеца има възможност съдията, след като е взето решението на ВАР, да обяви на стадиона и публиката какво точно се е случило и да изясни решението. Това е доста важно от гледна точка на прозрачността, а също и на феновете на стадиона, които според нас в момента не получават достатъчно информация, се казва още от съобщението на Световната футболна централа. А пък експериментът ще важи за всички турнири на ФИФА през годината. През последните месеци бяха инвестирани сериозни средства, знаем, в системата ВАР, която беше представена за първи път през 2018 година по време на Световния шампионат в Русия. А пък сериозните противоречия при използването и остават. Подходът е възпред по време на Мондиал 2022 в Катар. Беше било прието положително и възможните мерки също могат да включват по-стриктно и по-точно изчисляване на допълнително време и още последователно прилагане на правилата на играта, добавят още от FIFA, така че ще е по-добро наистина за зрителите, защото те взимат някакво решение, но пък хората остават малко така в сянка, не разбират точно. Не винаги удовлетворени. Да, какво
какво се е случило, така според мен ще бъде чисти сметки, добри приятели, дет се казва, ще могат да се видят и резултата, защо съдята е решил по този начин, да се види какво точно показва системата, така че... Всичко ще е на светло. А сега поглеждаме към едни симпатяги, а именно това са моряците, ръгби клубът в Бургас, които имат предстоящи събития. Моряците наистина не си дават почивка, целите са ясни, искат да продължат своето развитие. След всички завоювани трофеи през 2022 година ще дадат всичко от себе си, за да се представят достойно и през новата 23-та. Разбира се, че първо за тях е да се забавляват и една от отличителните им черти е това. Очакват всеки вторник и четвъртък в залата за кондиционни тренировки от 19 и 15 часа. Тоест, днес ще има такава тренировка в експлозив джим и всяка събота от 10:15 в квартал Ветрен за практическа ръгби тренировка. Понеделници са отредени за децата от средно училище епископ Константин Преславски, с които учат основите на спорта от 17:20. Така че всички, които искат, ето виждаме ги колко са симпатични с титлите, които са завоивали и колко са многобройни. Очакваме съвсем скоро обявяването на годишния ни спортен календар и всички събития, които ни предстоят, казаха още моряците. Има и момичета, видяхме. Да, има момичета също, така че всички, които искат, пак да повторим, вторник и четвъртък от 19:15. Black Sea Pirate, това пък е американският футбол. Те обявяват отбор за едри играчи. Търсят се едро габаритни състезатели. Да, те обявяват подбор за едрите играчи. Да. Вие сте твърде едър, но мечтаете за спорт, няма проблем. Американският футбол е точно за вас, казват в съобщението. Пиратите от Бургас обявяват кампания за набиране на едри момчета за позиция 0D line, без възрастово ограничение. Достатъчно е да сте към 100 и повече килограма и да имате желание. Останалото ще получите от нас, казват те. Всеки играч от линията ще може да развие в себе си силен характер, интелигентност, координация, отборна етика, издръжливост, агресия на терена, атлетични способности, бързи крака и наблюдателност, казват още те. При нас ще имате възможността да тренирате в отбор, където всеки играч е важен и взаимното уважение и отборен дух са на първо място. Добавят, докоснете се от първо лице до най-великата игра, качете се на борбата, елате в нашето семейство. С ето това завършвате. А пък, за да се запишат, трябва да изпратите съобщение на тяхната страница Black Sea Pirates, така че ако наистина имате проблеми с теглото, тук ще е в плюс, защото са за предпочитане на тази позиция. Така че над 100 кг могат да се запишат. Това е от американския футбол. И по традиция ще завършим с забавен клип. Какво си ни подготвила днес? Сега ще видим как се подготвят боксьорите на сляпо. Така че нека да видим. На сляпо. Да видим. Чак не мога да повярвам, че не вижда нищо. Наистина, с превързани очи и такива реакции, нито една грешка, нито веднъж не го перна тая дъска по главата. Най-вероятно го е правил стотици хиляди пъти, така че, но аз и други тренировки съм виждала на боксьори. Да, по този начин се успяват, като елиминират едно от сетивата си, да вложат в бързината на удара и явно съвсем различни. Друга сетивност, да, сетива. Да, за да могат да бъдат по-успешни. Така че наистина човешките възможности са неограничени. С това завършваме днес. Да ни бъде хубав и ползотворен деня, а от нас довиждане до утре в 8.